Давай. Браво, Микеле! Да го подадеш. Браво. Айде, горе. Играй авантаж! Кой го фудър? Другия път по-силно. Чисто там, чисто! Взиме! Играеш! Синьо! Как ще контролите Бабатунда и после това ще правим да. Браво, бе, Сашо! Гай! Да, прилеча ми Алек! Надявам се да е само един чек, след двама вече ще се притисна. Да го трансферираме. С папи и с Сашо! Чисто! Айде! Мали... Къщи е? Мали... че е същия, те не бях вчера. Мали. Там играе. А? Играе някъде толкова там. Бабатунда е флешки играе пак. Кое да хване? Кое да хване точно? Същия индивид, визия, на качество е също. Браво, бе! Аре, играйте, бе, лигурци! Влизай му, Миро, влизай му! Тъги, Сашо, Се играем това игричка, няма никъде ни да бутнеш ни да трениш. Тя ще е трудно напред. Гледам за тази топка 6 човека, тук е лучше. Айде, брат! Айде, давай я! Папсън! Стане, момче! Времето не Си решил да си почеш. Времето не е тежко. Колко на него, че Здравко само се обръща. Това, че не мога да дишаш нещо, да ти слушам. Абе, нещо ти е трудно. Отдихна, бе. Не е лесно, Въздух няма, нещо. Абе, за да маджи викам кислородни ма. Виж всичките напред, аз съм дичките отдавна. Чувайте се. Те че изкараза на Фейсбук, може да излезеш вече. Давай. Не бързи, не бързи. Чакай, той дайте си малко. Просто не трябва да ги гоним преди центъра. Правилно, виж, това е умна приказка. Влизим! Пробай там, бе. Браво, момче, бе. Трети номер, без ръцете, без да го подпираш отзаде. Гърди служи. Служи гърдите. Другата ще свира. Направо го гони. Без това са по-много, само се бутат вътре, изкарай 2 на 3 да стане мач. Синьо. Значи седни почини малко. Имате една смена, възползвайте се да За другия път ти обещавам, ще взема кислородна маска от майка ми от работа. трябва да вземем една бутилка, ти мани. Абе, играйте малко. На мен ми напри малко. Нищо, момчета, браво. Браво! Баки! Браво, бе! Имаше палче. Хайде, бе! Давай, бе! Бия! Браво! Браво, бе! Маси, пете си играли отзад по шест. Стой там, бе! На кой си набрих? На кой си? Хайде, бе! Давай, бе! Да, трудно. Саши! Жълто. Ще ми цитираш ли? Искаш минута? Без това се пуши цигара малко. Дайте си малко, дайте си. Чисто, момчета! Браво, бе! Говоря, момче, без това не може да си. Здравко, така как ги ви? Добре? Не можа да го поцела. Хайде на малко защита.
Браво, бе, Геля! Житка, помагай! Стой една секунда! Синьо, бе! Синьо, аз видях, бе! Синьо, бе! Стойчо стоил да вади отбора! Играй! Има да плащите, ваше беше, бе! Те като чуят за бира за фейрплей, ще ги връщат цел мач. За такова, за левия картон, но за гол. Браво! Браво! Много хумия, бе! Също! Внимателно! Аут! Добре! Давай, да се. Иска Мето. Мето иска. Банка! Браво, Здравко, бе! Корнер! Аут! Аут ли? Корнер! Вземи се, извиняй. Ако обичаш. Сам си тръгваш. Аз съм отзад. Момчета, спокахте топката, после ще налагаме с компреси. Пак, тук. Ваня! Поземя, нищо. Прибери! Не се моли, Сърчо. Давай, сам си, давай. Гледай! Сам! Абе, кой пазите, бе, дървета? Гиро! Не мира! Чисто, играй! Аз съм игра! Нищо, Саше. Так, давай! Пускай, лево, пап. Аре, бе, бе! Сам, Саше, може и вляво. Та се въртеше. Може вече. Не го пускай, бе! Играй! За вече не му да ще стане 2 минути. Ама той гледа, ще да изпусне. Той виж, че не мога да диша, бе. Преведе център, емче. Има и смяна. От живота ти е били изморени, бе. Иванка, двама си право в имане. Идват. Вече не назад. Сам. Тай! Аре пас! Двама сте! Абе! Добре, наш. Много фулър. Браво, Иво. Горе, човек идва и отзаде идва точно. Абе, некой. Саши, бой! Браво. Папи, ти си единствения футболист, който бие тъч 2 метра вътре в полето. Айде! Папи, няма бие. Внимайте, това нищо, банка, нищо. Внимайте, това. Папи, Алекс, папи. Или банка. Папи. Бъркат ме. Браво, Шрам! Чакай, Мето! Не бързи! Чакай, всеки човек! Карвай топката в игра. 5 секунди го си. Няма 5-7, те са 7 по... Пас! Айде, здравец! Добре. Ще няма дава. О, Добре, не, Батон да изпусна. сели вратата, бе? За втърко. Ей, новата двойка! Трябваше да спри! Наша! Трябваше А, че да наши спри! господа, Нямаше жълто. Съдята! Той малко. Вземи ми потик за мен. Гелеко искаше по-рано да смени направи. Не, отсак. Ти се мръси. Не, да. Седи отзад тогава, що?
Геле, застави сега ще сме. Трябва да помогнем. Вземи играй с Сига, обаче. Защото Геле добре се включва. Давай ти папа да мори после да сме. Мори чачки трябва да сме. Пак Геле. Още. Айде! Не. Геле, гледай на кръче, брат. Жега ти е. Взимай го, взимай. Браво. Може. Това. Нищо ванка, браво. Синьо! 2011 ли? Ай, всеки човек. Само нападател нямаше да знам. Геле, чули. Си играем с тебе заедно, защото му превръщане го. Айде! Всичките ми пасва минаха. Знам бе, човек. Играй. Синьо! Здравко ще стане, брат. Всеки човек. Мене ме минат тук пъти. Нали не било жени? Наше! Дайте една глътка вода. Скири, аз вода. Чакай, ще направим техническо прекъсване. Дорайне на половината по време. За 2 глътки вода. Кристиан, тук съм. Вече сте заслужили много, ама както и да е. Георгче, не бързи. Идва бе. Те не спят пъти. Стегнете се. Те ще може тя. Добре, хайде. Пак. Не! Пускай, давай как я стъпих. Че това равенство е заради те, да. Не я бави толкова, ето. Много време я стъпих. Тук се не изгледа. Ще участва се, не почне. Айде вода! Папиш, кой ще да тук? Още, идва. Там, десто. Добре, не, аз му ще дам. Скири, спокойно. Спокойно. Аре, здраво. Браво, браво. Кирито там. И средата трябва, Ванка. Виж средата, ще играе средата. Ето един е! Пия стъпчо! Синьо тъч! Ай, прибери! Айде! Прибирай! Смиро играй! Ванка, браво, сколько! Нето иска я! Взиме! Браво, така! Синьо! Ляво! Двама сме отзад. Един центъра, е! Един центъра! Папи, за го вземеш телефон. Ще се напука екран. Питате го на огледалото ми кома. Играй, Наташа! Айде, Мето! Гони! Мето, и ти изтегли малко. Много стана опанзиран. Мето, браво. Ай, стане. Добре, ево ме. Иска я! Ванка! Говорете си с Здравко и с Мето. Мето иска. Айде, брат. Мето и лези. Що не минава? Там си, идваме. О, също сложи! Не, стори, аз си бързах, че... Добре, привай. Банка, помоги му. Точе. Аут! Сори, аз как да знам. Гол! Идай! Свърши. Браво, защо не биде Ванка? Отзад, Ачка, имайте готовност, Ванка, се върнете. Браво, Иване, бе! Аре, Мето, ело. Връщай, Ванка, връщай, Мето, обръщайте се. Играй! Играй! Малко ми ще пишете. Нищо кетва, бра? Ма не бе, кетва. Един е пал. Подавате, плащаш го, суплес,
Нямаше да вкара коча. Има трима човека. Нямаше да отдеш. Има трима човека. Момчето всеки път дай. Кадритаме с теги винаги. Стой с него, Мето, какво? Не мърдаш. Не мърдате, момчета. Ти чакай сигнала. Ти чакай сигнала. Стойте така. Ей, обърни. Други път, обърни. Нека так. Отстъпи назад е малко жълтия. Идеален. Ама се отзаде. Браво, бе, Здравко! Оттъч няма гол. Ама ако удари вратара е гол. Не, го удар, аз виждам кой е. Нищо, върши! Ей, тук. Средата некой. Тук да няма контратак. Малек ме близки пак. Пак ще играе с теб. Чисто. Айде, Миро! Не, някой е там, ей! Браво! Айде! Браво! По-добре е мастер! Ей, има Пуко и Серджио Буш. Стойте също вие! Въпросът беше внимайте да спускате, ей! Да, Данко ще ми е след 10 си отдавна. Аре, едно, ей! Аре, здраво. Ето ме пак. Браво, бе! Бий го, баби! Браво, взимай! Давай, Чисто играй. Айде, Дорче, взимай! Не, жълт. 100% жълт. Аре! Върне, то няма никой спокойно. Виж го прави! Малко да минеш напред, ще минава за тебе. Там си ти, Здравко, Давай! Би! Играй. Браво, папи! Пребири, папса, пребири! Добре, папа, си играл. Геле, чисто! Аре! Леко! Леко! Ей, пазете вратарите, като тръгва да е лова. Геле, нищо, браво! Леко! Браво, Стеф! Нищо, айде! Не те минава, папа. Отзад има! Браво, се, ей! Браво, се! Чета, не вземте спорите за нищо. Играй! Браво, Сашо! Жълт. Бари го, Мето! Браво, той би отзад само може да нищо не е. Ей! Синьо. Папи, дръж го, папи. Той здравко си е твой. Ще се смеяваме вратара само по това кой колко е свеж. Нека не се чувства добре двата. Кира, сам си дай леко напред си. Айде! Давай! Айде, движите момчета. Жълто. Сигурно, Кира, сигурно. 6 минути, момчета. Вече ще върхне и ще... Иван! Давай, взимай! Буте! Банка, ти си искай тази топка, бе! А! Давай, Мето, давай! Това ти уди е Кира. Бий, бе! Чай, Здравко, бий го ти. Не, има сигнал. Само гледайте хората и да навлезе. Браво! Това е. Виж сега, Саши. Здравко! Не можа? Десно, Ванка! Десно, момчето бега! Давай се. Идва пак. Пас, по-сигурно. Давай, Кира! Браво! Айде, Степ, браво сте, влизай! Давай! Леко! Чисто, играй, леко! Давай! Бий го, Саша, бий го! Пак! Вътре! Отзад! Чакай, ляво, виж право! Здравко, виж ме! Отзад, Степ, отзад! Древия дай на мене, Иване! Как ти смея сега? Я. Сей! Времето е във. Играй.
Чисто. Случва се в футбол, е нормално. Дай сигнал, играч. Айде! Бой там! Чистия! Фаня! Аз играх последен, добре, че няма фана. Това е неволно. Саше! Давай, мет! Дай пак! Аут. 3 минути. Давай го! А така, браво! Чисто, чисто. Бориме, Играй. давай, Иванка, влизай ти си! Аут. Добре, че не те чете. Ама аз, виж къде? Браво. Леве или леве? Топката да излиза от наказателното поле. Мето, давай. Добре. Сам съм, ей! Аре, момчета, бе, Мето, Дай го се, дай се, браво, браво! Айде, дай по-бързо. Айде, не. Не, сериозно просто. Аре, бе! Давай! Браво! Браво! Давай, дай, Иванка! Още! Еле сега, се Айде, организирай. трима сте! Ротация, гол! Сочи. Ротация! Айде бе! Браво, Иван! Ей, Стефане! Браво, Иван! Здрав, що не може да се става, бе? Треска бе! Карате на заден много са се затворили. Аре, повече удари! Бой! Аут. Удари! Ей, някой не пребере! Ей, сам съм! Що така го лихте? Днеска не си на кефнеш. Ай, шут. Нема по шут. Ако си дудна. Мисли го и то оттъч! Мисли го и то оттъч! Една минута има подар. Папи, папи! Сам си! Друго напред, друго името гол! Аз съм! Друго не давай! Чист. Какво правя, брат? Омри! Брат, пускай я, брат! Стеф може вясно! Так! Първа! Искам чисто там. Аут. Браво, Стеф, леле! Браво! Да, браво, Стеф! Ай, мето, тегли! Виж здрав! Пред него! О! Не можах да спра! Сам се засегна. Давай! Пустия! Е! Че, дялай си за национал. Аре, бе! Карай го на Мето! Аре, бе, брат! Това съм, бе, брат. Свири край, моля се! Свири край, дай! Това не влезна. Мето, това е здрав, може да го караш. 3-4 положения, където трябваше вече поне един гол да вкарам. Ги мотайте тук. И пълна гол и още един ще направите топ. Не може да изнесете топката. Пусти го караме! Само вече може свири край. Аре, напред! Ти ще вкараш ли? Аз мога отзад да скарам. Да. Малко близко, не мога да ти удалече. Папи, сам си тръгва и да виж. Видяваш се. Още спокойно. Синьо. Малка не тренава. Дай, Стеф! Ау, не! Нищо. Геле! Аз съм с малко трябва да се снимем, че Да, усещам аз. не габарите, аз не се тъча. Помага да ги Съдята, гледай, съдят! Не ще го биеш бързина. Ти си махни ръцете от него, ще го водиш у вас ли? Играеш, внимателно, аут.
Напред! Синьо! Аре, Ванка, давай, виж ги само момчетата на каче сам. Жълто! Назад! Ой! Играеш! Тъчи жълто! Абе, натам ли ти сочи това? Чакай. Хронометъра! Само се обръща. Чист! Идеално, синьо! Аз! Браво! Стой ми, само тъг. Добре. Внимателно! Браво, Иван! Там. Спокойно. Внимателно, че е близо оградата е стане някоя беля. Как си се засилил? Добре. Айде, по-активно. Движение. Петка, отвори, бе. Абе, не може да се сетя. Айде, бе, майка! Дай! Ако може здрав по тебе. Добре. Аз ще тръпи. Идва на гърба. Добре. Аз съм те. Грешка е, бе. Ваня! Айде, бе! Алек! Вратар! Силно трябваше. Идва! Някой питам. Играеш, Дай, играеш! Давай, де! Давай, Стеф! Дай му бе чукни на шпицата. Ваня! Ваня, бе! Стефане. Ами няма мислиш, няма сигнал да играем. Ясно. Ива, къде те още? Браво. Браво. Вляво, ще тръгне! Един вляво! Гене го искаш и отзаде може. Добре. Нищо. Ванка, вържи се, Ванка. Добре си. Гене отзаде. Даже на Хаджев си вържи му. Ванги. Айде. Кой е Хаджи? Идва, папи. Как не Криси? Тя подаши. Извиняйте. Играй. Браво се там. Спусти се малко. Не, папи, види. Браво. Браво! Аре, Гере! Нищо, върви, брат. Вържи си обувките. Гере. Играеш. Това с подарето е не очакваш толкова наскоро, да не отпускаш. Сега ще да ти. Назад. Не. Трима сте. Айде! Бегали бачи на края. Наша! Момчета, внимателно там. Говорете си. Там стой. Марта! Геле дай! Напред! Айде, вкарвай! Мето, аз ще ги изкарваме. Давай! Бей от там, бе, момче. Леко! Един оставим. Само пълно, че най-коректно играе всеки матч. Аз съм коректен ли? Не, бе, не ти. След чуем първи. Ачо, нещо ще заблуди това. Това е защото е много техничен и му витат краката. Тук гледай. Но да гледам, той ще ви откаже. Строги ти, строги. Чакай сигнала. Добре, не мърдат. О! Чакай, супер. Чакай сигнала. Да. Ето сърго. Пази го. Браво, е! Браво, е! Това как минава, зика? Браво, Стеф, аз те беше. Аз ако се смена, няма кой си отнарва. Той се е малко. Не, нека да е такова, нека той се е. Добре, аз не искаш първо. Браво! Виж отзад. Саша! Аз съм. Така. По-пред. Отзад!
Ей! Ама Беше иска сам. дига ръка, дава му е. Папи! Нямаш пак, дай. Не! Брат, това е, брат. Папи, бил го, излез, Алек! Аре, бе, здравче, бе. Е такива, ей! Нещо е паднал. Не, аз съм. Джобо меч. Я бъдеш. Да, мой. Върташ. Играй! Ти, папи! Айде, Иване. Браво. Дай, папи, аз съм готов. Папи, си бе! Аре, здравко. Аут! 100%! Миро. Мога да питаш и твой отборник. О, как те пресечи? Аре, момчета, айде. Ляво, му. Ида. Айде! Става! Ти си бе! Жълто! Папи! Връщай, Кристиане, връщай! Не! Трескай бе, Стефане! Гене, тази се пие на пот, как те дадат? Неко Стефана! А играйте бе, ватър! Хоп! Наше! Малей! Това няма за снимане. Да го пода. Има хора свободни. Ау, на лавия! Добре, я. Дай, хайде! На лявия. Внимателно, момчета, с лявия. Пред него. Добре. Синьо. Смето играй. Помога ще я махна. Дай вътре. Давай! Не. Той с гърди скача. Кире, плътно, не го веги! Здравко, не си мълчи. Виж, скача ти с гърди. Не, ръка, не. Не, апелитам към да пред мен. Не, играйте да си го там, няма да си Мане по-леки, не като на... Неко! Бяхте сам! Карвай. Добре. Той го държа, Рита, държа. Ето. Седи. Третия фал ти е това. На другия, нали знаеш? Играеш без сигнал. Спиране. Айде вътре! Играеш без сигнал. Ще даде наляво, ясно е. Майко мила. Що ли дадеш да почиеш? А момци не се сърта, никой няма иска, няма кой да дам. Махни ръцете! Аут! Хубаво и преди ще Абе, гледайте пичко, стисти да речи. Здравко, ще стане, брат, дай. Кире, горе. Дай, по-бързо. Алек, напред. Не. Какво правя, бе? Спокойно, момчета. Аре, ти върни нещо. О, найс. Дясно. Айде малко после. Искате. Наш. Като излезне топ, момчета, като излезне топката смените. Няма как. Няма на врата. Иска правиш. Група днеска не Аре, дясно, момчета.
ляво! Здравко, хвани го ляво! Даде го топка. Ляво! Аче! Трета тая праща така, дай му картон на това и на това му дай картон. Ей, вали! Тая е аут с боца, бат. Иро по-отзад, защото само с Геленчев. Карвай топката в игра! Играеш! Браво, бе! Давай, Стефчо. Сашо, браво. Паши, взимай там. Иро! Не там, брат. Браво! Върнавай вратаря Фана. Двойно. Двойно фол. Това боджа. Нагоня, чакаш играла. Чета не пряко. Да му дадеш на 18. Браво, бе! Повторение трябва да има. Бехме да пред всичките. Какво направиш? Ма не, човек, да, беше, вие се базите към Сача. Тати беше много добра. Добре, че гената не би фала, бе. Чисто! Ползвай с мене, Ангеле. Ползвай с мене. Генец се смяна, ако искаш, че няма въздух нещо. Той пречи, бе. Ъгов удар. Вичин пречи, бе. Какво искаш с него, бе? Верно, той играл Какво си циди. го намеря, бе? Стига го ходи това момче, как? Чисто искам. Ако да го доблера Стеф, че сам гони. Ани, пускай! Тука в центъра. Пускай, бе! Давай пак! Давай! Айде! Ще те бутнат, нали знаеш, момче? Са, няма ли фал? За! Няма някой пак яко За кое искате фал? Няма си фал, играйте! Ани, давай! Хайде! Хайде, бе! Смяна! Къде взе топката, бе? Саше, дръпни на пеца, ти на пал, ти няма пал. Влизай, влизай. Играй! Аз ми дата с папа. Не знам, нещо ми се завъртя се. Те удариха в Искаш ли вода? Стефчо, искаш ли вода? Не сам, ей! Пускай! Върни! Браво, бе! Браво, бе! Е, така ти иска. Вие, само един така. Един вляво, един вясно. Един трябва да мине напред, назад. Кира ми един вляво. Иване, повече отпред, отпред. Папи! Ходи, бе! Синьо. Нямаш ти как иначе. Един трябва да мине напред. Тук отзаде. Сашо е напред. Айде! Не го питам. Айде! Жълто. Пак е пас, близката. Идва, идва! Боксов, бе! Ето ме, брат! Чакаме, ей, се вече вече. Къде забива това, бе? Много. Сега ще кажа, само да не топ. Точно така, точно така. 10. Праскай! Пробуй, пробуй! Къде се заплесва? Пробуй! Пусне да снима нещо, после. Давай! Мой това си! Нищо! Не, аз викам на кой, че няма. Един отпред, един отпред, не връщаме. Така, ако се добавиш още един път. Един отпред! Бързо. Браво, папи! Върни му, бе! Нищо, ачка в другата е вътре. Ай, нищо 3-1, ей. Газ! Да си иска фал. Това да не му концерт по желание. Аз съм готвил. Жълтите, ако не седят, не знам. Жълто.
Да, се подмотвайте, бе. Хайде! Саши, бия! Ей, дай! Мето! Мето! Браво, бе, папи, бе. Има някой изморен да дода пази. Не го сменяйте, не го сменяйте. Това картон ще го звън сега. Постави си въртел. Ма, хайде бе, брат. Не можах. Аут! Саши, дръпни, Саши. Ти си я падат. Още един предни там. Няма да напред, няма кой да. Ай, още един отзаде! Върни покрай, здрав. Браво, Саши! Мето, хайде, по-активно, Мето. Добре си снял. Той смя, дай. Играй, играй! Бия там. Браво. Ти? Kako li ga hoćeš? Ето, ще бие. Ето. Аз геле. Държи бе, дай бе. Смяна! Ево, брат, 5 минути. Някой по-пред, малко трябва да отзад, ей. Знаеш ко, Миро, седи там и не връщай. Тук ние ще изкараме. Мисля, защото ви ще викаме. Ти ще изкараш, верно, не мога да изкараш червен. Не провокирай футболиста. Браво, браво. Банк. Също ми дай. Давай, ме. Не. Давай, Банк, айде, стигне ви пада. Да. Айде, тръгвай. Ясно! Айде, хоп. Ще искам после индивидуални уроци за фоловете, как се бият такъв звук. Ай, като преди да почнеш мача за първата път, седих нагоре да сеш. О! За 30 години, как играя футбол, там за първи път виждам така фал с Каза 24-та година, може да си бил да. Аз точно така. Да, ама аз не исках да направя, да направя. Играеш чисто, жълто! Я бързи, разгледайте там. Ясте му се бута. Стан. Аре, бе, Ти Мето, само бе! трябва да чукаш при него и да го заобиколиш нещо повече. Елементарно, обаче ако те срещне като товарния влак. Гледайте по-близко, той. Нека да влиза и да Махнир! не спира. Рода! Карай! Леко! Центъра! Стане са, стане. Да. Биго. Еме, Мето, бе! Трима! Карай! Ай, бибе! Пулто мръв, Как добре чурцени. чисто! Браво, добре! Мето, аре, бе! Той там. Тръгвай, бе, тръгвай! Среща! Среща! Браво, ти си пак. Тъджоч. Не му дигай акциите излишно. Как изпоздай, бе? Не, не, къде дай да си това? Ти да не си ги подкупил? Ма май бай. Те ще може да. Ей, спусти. Аз ще бия хой, бе! Още не ще оставя. Мето, ево, путни. Той може да си го си. Ай! Аз не играя. Кой бе? Айде, бе! Не бързи, тръгни! Ей, тук сме! Играеш! Не да помощ по-юга. Нищо, айде. Гони! Пусти моя! Добра наша.
Папи! Папи на банката! Ниво! Браво! Здравко е също смени. Момчета от началото ще бъдат комуникирани. Браво! Кой сме? Без ръцете в наказателното поле. Нямаме волейбол! Не, аз там. Сам, вече. Сам до края. Вече не пренесат. Добър, добър! Значи да беше решил мача. Не дам ли ще им кажа? От 3-1 да вкара само. При 3 доста им сигурно. Решение. Искаш ли да влезна точно за 3 минути и половина, как е решен? 3 минути и половина. Изпустай. Айде! Игра авантаж, той пред тебе. Стар степ! Браво, Иван. Примате! Айде! Мале! Давай, Иския! Примате! Пави има 2 минути. Сашо, Иския там. Сашо, върни пак. Извете, може ли толкова? Синьо, зелено, червено. Папа, го бъди зелено. Синьо, гладости. Какво те подбутват? Решим се скарам. Да ги изгона. Не ме е докоснал. Арима! Банка, отзаде може. До тебе, човек, до тебе! Браво, удара. Колко време? 2 минути. Другата е иските. Там. И ще ти дам продължение. Си. Давай. Не, по-добре, как ще му. Кой? Спаня сърце! Спаш! Банка ти! Давай, трима сте! Влизи там, влизи! Браво, Иван. Пак си ти. Наш, айде, има Синьо. време, момчета. 2 гола, които се вкарват. До утре 5 13 секунди. Аз ще дам 2 минути. Играй! Сега ще стане интересно. Здравко, Искрия. Играй авантаж! Дай, Саши, правиш я! Някой уморен! Айде, искате! Някой уморен! Там, къси! Ай, дай да го мина тук! Саш, сей там, тъши. Ето, един път, брат. Гол! Гол! Колко има? Играем продължение вече. Аре, бе, давайте, бе. Колко толкова, айде. Айде, момчета. Брат, кога ще стане? Да. Мето, кой вътре? Върни срещу. Махай, папи! Чистия! Махай! Саши, сам си! Дай! Пусти! Играй авантаж! Махай, папа! Синио тъч! Браво! Аз ти не... Браво! Миро! Вътре! Пускай! Стига, махай! Махай! Добре! Те пушаха да избият, плашат се! Пани! Те пушаха, ясно! Саши, дръпни ти! Къс!
Давай, пускай го! Така е, Кристиан! Дай му! Взимай я! Взимай я! Бързо! Ало, стани сърце, бе! Айде! Напред центъра, банка! Паща ме! Пускай! Гледай ги как един гол води се трима напред, бе, човек. Това е много тактика. Продали са матч. Букмекъри. Смяна! Играй! Без сигнал! Без сигнал! Давай! Има 2 минути, дайте. Дългов удар! Хората, айде! Давай! Сири чумани. Жълто! Айде! Одай бутилките. Айде, Кристиан, тръгвай, фани я! Давай, бъде! Айде, гол! Колко превозка? Айде! Хубав пас! Абе, Тръгвай! вие искали да чакате играта? Айде, тръгни, бе, братче! Най-високия на мен. Още едно така. Там! Айде, пизи! Айде! Дай! Отзад сам, панке! Алек, ти! Браво! Ау! Да излезе топката, да излезе. Приеме! Не! Играй! Айде! Айде, бе, братче! Оправя, бро!